Поздрав за Дани Германеца и за неговия черен кошмар! Кръвта на всичките момчета, на всичките аудисти, царете на мегаписти. Виж нашето момче, кара си аудито бе, а седмицата прави всички на дечица. Що пристига Дани, всичко мирно и тихо, с Аудия седмицата. Аудито газ, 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 кошмара на трасето. Газ, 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 газ. Ще ви направя всичките на пухопрах, ще ви направя на трабанчета, ще ви събера всичките на куп, ще си играем на Том и Джери Абелут. Нали знаете, че съм шампиона? Ще искаш да онумаш знак, унак. С Аудия седмицата. Аудито газ, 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 кошмара на трасето. Газ, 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 газ. Ще ви направя всичките на пухопрах, ще ви направя на трабанчета, ще ви събера всичките на куп, ще си играем на Том и Джери Абелут. Нали знаете, че съм шампиона? Ще искаш да онумаш знак, унак. На всичките момчета, на всичките аудисти, царете на мегаписти. Виж нашето момче, кара си аудито бе, а седмицата прави всички на дечица.